Ty kto jest? Аз jest Bog. Azże kto jest? Ty bgon Bog. Ty to gdzie jest? Аз jesm od nižnih. Azże to gdzie? Od vyšších. Daš mi od nižných.
Адам и Ева! Адам и Ева, къде сте? От що окаяни како сотворила си преступление? Окаяници, под що тако сотворила си? Земля си в землю пойдеши. Аз те сотворил безсмъртна в раю, ти же заповед мою преступила си за прещено го ясни. Оцелете си хлеб своих поте лица твоего. Ти же окаяна Ева в печали родиш и дети. Ти же прелукава я змея оцеле, на чреве своим ползеши до скончания века твоего. Как сгрешили на Бога, Адам и Ева, он ги изгонил из раят. Они обкаляли около раят неки замам и при вечер било стъмнило са. Седли под едно дърво и страх ги било от тъмницето. И зверили са напред, назад, навам, натам. О, Ево, що ме излага да апнем от дървото и да сгрешим пред Бога. Пили, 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 пили. Пили, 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 кът, кът. Господ одил по света, не е имало свет, не е имало народ и за той решил да направи един човек от кал. И му донал и станал човек с тело и живеял така сума годин, он самичък и ga прекръстил. Он деда Господ па ga прекръстил Адам. Пили, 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 пили. Пили, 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 пили. Кът, кът, кът. Пили, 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 кът, кът. Първо деда Господ направил дедо Адам и бабо Ево. От землю ги е правил, ама първо направил дедо Адам. Направил го от землю и му донал устата, му дал вече душу да жив. Господ правил ората от глино, како шо гранчара прави грънци, те така и он правил ората и гим донал уста и гим дал душу, ама урай се било горял. Сътворил Бог землюто, сътворил ги от землю и направил Адам и га пощил райския врат да еде свия плото нам, там све какъв плод и мало, от едно ябълко рекал некай да едеш, от най-убото ябълко не ече и он не ел. Подил те до Адам, шум ги свал се Израел, навам, натам, ама му све незгодно търсене му и няма ни дертове, ни померак за нещо, що така? Що няма ни с кой да се засмие, ни кой да ги напсуе, един сол Господ срещу него и той си Адам му си урайта му на муйка е баш. Дън така, два така, що самотията не е ли смия? Значи, можем да кажем, че много страшно нещо самотията, що ви Адам не е могъл да го деяни. Самотията е проклетия! Рекал, Господи, кае, до деяни съм си милостна работа! И рекал, Бог, рекал, не можем да държим този човек самичък, трябва да се пущи плотната и землю! И он взима да му изкаруе, дали левото, дали десното ребро, не мога ви кам, кое ребро, изкаруе му едното ребро и да прави реброто жену, да Господ па и да представля при нега. Отзел да извадил на Адама от левата страна едно ребро, на муж да се гнева на левата страна едно ребро. Значи аз съм бивала така да ги броим на мужа толкова да ти отдавам и отдавам. Чилете с свита и ребра, на муж ще ги няма едно ребро. Ама е лево ребро на дедо Адам. На третия дън деда Боже приспал деда Адам да поудъне. Тук до удъне деда Адам, деда Боже направил бабо Ево, ама с голем мерак и с голем майсторът ги направил ги без никакъв кусур, като ги увиди деда Адам и да лъцне. Торал га така до нега, ама га не буди. И
като турал така до нега, да нал и устукнал, ево шавни. Извадил на мужът на Адама едно ребро и откал направил и Тево Марию. И ги пущил и ню и донал, и она се събудила и нега така га бил направил и му донал, и он се събудил и им казал. Ево шавни. Туя, че седите от всичко, че едете само те от туй ябълко, не гайте да едете. Че она е блага да се не облажа, стои благото ябълко да го Ама дето Господ и мало градина голема, убава и ги откарала той градина от двоицата да се ду. Добре, ама казал така. И ето е, знаете ли какво, че се раните? Какво? От той дръвте каза, че берете, че се раните, от той да не берете. Како? Ама она си там плод мрава и све е само плод. И били голи. С косу били целите обрастени. Добре, ама ели що ели, седели няколко години там. Колко години седели? И дошло време уж огявила там. Ама оно змията, оно не е змията, ти ке гявола в душа ми се. Увил така около една ябълка. И змията словила една голема змия, се унила от ябълко, куде не давал да е дълбоко от нея. И он не ел, и она не ела казалки, баки, он не еч. А они са били облечени како козета са косу. Како козета сме били, била си взем косу. И Богът казал, нема дай да те смята рекла. Що свира проти дете около нечиде? Що така седите туя? Епа го да време. Епа що са от той древо дете от оной не дете? Епа що така ни е Бог казал да дем само от той древо от оной. Вие сте подали. Вие сте бълна ми, он ми е казал да не дете от ябълко, че е блага, да дете от ябълко и ви че станете богове като няга. Пустете от това древо, че он ви не дава да дете, от че станете вие богове. За той ви не дава да дете. Устете, кустете. Не дава Бог, Бог ни е казал той древо да не деме ми, а у нас змията не дава ми Бог, що че станете богове како нега. За той ви си ечне. И унят нали. И двойцата от оной древо, и двойцата оголели мися. Оголели мися, който правимо. И двойцата се гори. А уни домари, що и се начертано богове, смята ги излагала и една ли она откинала едно ябълко и разрезала и му дала да еде и оня Адам. А она нали ще дала на поче връста и глътнала. Ще се леле поче връста, да побаше глътнала, па она пнала, да ми како печал да гълта. Тъй ти го те Господи да иди ока, а да бе колби. А он ти не е бил глътнал, зато има да можете имате туя, тия гръцмоне на свяки му жива. Гръцмон, а тя не ще до няма. И не стойте Господи, рекал така. У нас е запричина тая блага ябълка, тето е останал, той е залчич от благото ябълко. Надам на град Смуня, задавила га, запричила се. От така и нема майнене на този залчич. И Адам така се страстал, и лъцнал, и като го видел и таква юмала, а таква и да била сега. Се пнал и лъцнал, и от така остал така на мушка, така отпреде като шокъл на буша, така отпреде седи, като че ли баш му се изкрива зад. Те от сега остал да се помни, къде да дам лъцнал, като видел бабо Ево. Ли си видела кой му на мужика отпреде? Отдето Адам отдаване той, сам да бе, Бог да иша, Бога да кара на тея в кара, Бога да бе, да той стигла, ли си видела мушка, за големи, и се отекал мужа да вам, жената там, и се скутали от ръманя, като горудо, гора и на голема. Се там, мужа да Господ да ги провери. Адаме, ела, няма ги ги посваря обача. Адаме! И да дете Господ отпад, он се обадил пред него и дръмо. Що Господи, ела бе, ками преходете. Оле, Господи, как че дойде, мам да дойдем. Ела бе. Оле, Господи, как че дойде, ние сме голи, как що не смята излага, лапнахме от това дърво и сега сме голи. Така е Господ ви прогледал, може да орей, да се рани децата, а па Ева да преде и да тече, да ги облача. Да Господ видяла и нас така, ние женете, цял живот да придеме пред тебе. Добро утро, даме и ти, Ево, що сте се нещо оплашили, изгушили ли вас е изгонил Господ, како що изгони и мене. Гяволе, не Господ крив, че ни изгони. Ти ки си ти крив, къде ни излага да дадем от той дърво. И наместо да не се отвори очи, Еве ни се затворише. Ото и страшно и лошо тъвнито, що ни е налегла. Не бойте се, Ево, не бойте се, иж да ви не е страл тъвницото, от аз съм ньония цар, сега че идем скоро, че ви донесем бело видео, немайте грижа. Само да не слушате, какво ви казвам, че станете царя на земята и какво сакате, той че си правите.
Адно, Адаме, потрайте себе маличко, да идем да видим на себе увидел само гледето, Адаме, нека и после да се отречеш от мене. И така удари си пръста на плочото, да ни е здрава работата и договора, че от сега натам ще бъде на брак и челета, която ти се роди, че бъде живите твои умрялите мои, живите твои умрялите мои. Голем зор доде да родиш, кой не е пътил, не знаеш, що има една дума мазна лазило, че парато излази, доде да излази, оно ти душа извади. Айде па от начало. Що кога да родиш болината лази, емне те па те пущи. Пътемне па те пущи, пътемне па те пущи, пътемне па те пущи, пътемне па те пущи. Кръсти го, кръстнице. Небото веќе го кръсти. Герман му е името. Небото гаче ли прокапа? Верно, прокапа. Трябва да се тури нещо под капчука. Хубавата ти глава трябва да се тури, детето се е подмочило. Едно време сите животни, щом се роде и проде, така било и с човекът. Ма Господ така ги превърлял през един връх. Роди ли се, Господ гавача за кръстът и оп, преко врат. Уноси ступи на ноги, едно си оди и тражи нещо за ручене. Оно не падло на ноги, мати му се затърчало около врата, ванала детето и оно остало да лежи у прешкото. Господ рекал, шом ти е толкова мило, 3 години логера да ga пазиш, от тега и 3 години човек не може да проводиш. Господ много мислил гада за фати да прави челякам. Тялото е правилно 2 половини, а ни са като покалоп сторени. И зол Господ малко конеци ги защил тя 2 половини. Ма конеца му артисал и он рекал, ай да нема да го коцам, да си висил, да му е косурен. А не и станал деда Адам. Затова може косур на друго место нема, ло е там може да му наш косурен. И рекал Господ да повтори, да прави още един път чуляк, белко му го догоди без грешка. Пак взел конец, ама гледа да е по-къс. Шил, този път да вземе да му пък не стигне конеца. И на Буба Ева отдолу на снагата останало манко зинало. Значи, за деда там артисало, ама за нея не стигнало. Зато е останало мъжа да го надонаща. А как ще го домави? Ще го домави? Като я удоли, тогава с конеца си е домът на местото. Ека тъй панал да се ражда дано и тъй си лави дюнята. Вземал Господ манко земица и пивнал те така. Та станало калка. Е па направила там от първо. Пивал така, пивало пепия, пивал. Та станало калка да направи телото. Човека си от пюнката му. Пивал така, мокрил си руце, заваял с нагата. Направил човека. Направил го като кукла, така и му дънало устата, дал му живот. Макар видел, че всичката природа е на мъжко и женско, му текнало да направи и Ева, да я дам със света демек. И свадил едно ребро от едната страна на Адам и направил жената. Затова мъже оставал от едната страна с едно ребро по-малко от жената. Значи аз съм се пипал така да ги чета. Колко са от окатъйки, толкова са от тамакара. Колко съм ги изкарал от едната страна, га съм ги чел, толкова съм ги изкарал и от другата. И на жената съм чел и нейните са все толкова. Ама на калма думана, че мъжът имат една на страна с едно ребро по-мачко от женана. И това
Тека е на мъжа силата, това е на дедо Господ пюнката. Така остало богослов от Господ. От неговата пюнка се запложат хората. Затова човек на земя става, що от земя е станал. Ама докъде от мъжа не излезне на Господ пюнката, плод се не запложда. Затова се казва, че мъжа е семката, а па жената ядката. Пчелице медна и лядна, пчелице медна и лядна, Не чуете ли звоните? Кои звони? Я не чуем нищо! Челана бръмчи отвътре! Абе, не чуете ли небесните звони? И ангелите пеят вътре. Там е Бог. Бог е създал и свет, и светлина, и свет. Бог е много добър, много благ. Бог се грижи за човеците, за техното добро. Но при това е справедлив, колкото обича и милва добрите и праведните човеци и ги награждава за добрите дела, толкова е строг към лошите човеци, които той наказва. Бог забавя, но не забравя. Бог сега живее на небото, но някога е бил и на земята и тогава е научил човека как да изкарва хляба си. Той сега слиза на земята, дохожда късно вечерта и се показва като чужденец, пътник отдалеко и моли да го приемат да пренощува. Тая къща, дето го приемат, той благославля, а тая, дето не го приемат, проклиня. За слово масима молен сем Богу Боже въсем, твари изиждителю, видима има и невидима има. А какво държи земята? Вода висока цело. А какво държи водата? Камена посъка вела ми. А какво държи каменя? Четири кити злати. А какво държи златните китове? Рака огънен на А какво държи сой огън? Огънише еста дъвена десента и крата и пожежък от того огън. А какво държи дъното на този огън? И коренише го насиля Божи и стои та. Колко небеса има на небото? Седмя! На небесе еста седмя дипли. А на коя дипла е рай Божи? На трети дипли небеси рай Божи еста. Един бя, Стояна мама, един бя, и той да ни бя, и него мама изгуби, и той отиди в
fraj Boží. Minacha 9 godini, nibjago mama videla, nibjago mama videla, ne tuna sam sanovala. Noštigu mama sanova, či dojdi, stojam pri njega. Majka stu, eno domaši, sinku stuene, stuene. Cinco stuene, stuene, lesnulie, cinco fraj Boží, lesnue, mamo, lesnue, lesnue, kato za nazi, Gospod Čekova sagradil, momite, koli nabivat, momcite, prčki zaplita, mladite, bulki vratite, starite, poratavanja, malkite, djaca pogriva, put mene, mamo turiha, na vrata, direkt srebren, mene pokriva ne stigna, ta dojdo, male, ta dojdo, zabuli, no to detjanci, detuna, menja krsteno. Minaza, malo i mnogo, cijela mi jedna nedelja. I buli, no to detjanci, i to uditi fraj Boží. Що носиш тая лопатарка? Що носиш тая лопатарка? Епа, я съм толкова ти, толкова скромен чак да дръкам и мравката да чуе да бега да я не А къде си пошъл, побрати ме? Къде си пошъл, побрати ме? Епа, ете! Пошел съм на ония свет и одим по ората да видим кой ще ми заръча да носим там на нивите. Съновах един път, че съм ходила на нов свят. Ходих и сега казвам, че има друг свят. Срещу един петък бях, като се съм приняла, отидах на едно място и тук грее едно слънце, огрява това място там, насякъде всичкото грее това слънце. И ни малки къщички, на детите очи погледнат се, малки къщички, един балкан тук така, запалени свящи, едно изгася, друго са запалило, самичко са пали, самичко са цял балкан така прави. Най-напред това дед го видях. И като отидах там, легнах така до една рячка. Като легнах, ай тук рячката няма вода. Като легнах и гледам, така гледам, пак тук имах една чинка умряла с на син, мъжът и ми се яви една черкова. И той динката в черковата применен. Леснати обувки на кривена, капустови прав в черковата. И не го видях. И като лежах така, зафанаха се едни хора да играят хора.
на главите ми ти граят, като слънце граят. Ни пясня, ни свирня, няма нищо. Като вари едното хоро, доде до мене и се скри. Другото три хора. И играят наляво и надясно такава една игра. Па я гледам и викам, я ще запомна тая игра. И оттам иде един човек, младо момче, носи един тефтер, така ми се прави, че оттува иди така. Доди и дава една книга. Я дава да подписувам. На тоя четец да подписувам я. Я реках така 3 пътя, навидам са 3 пътя и той дръпна си той тефтер. Я кай вашето момче къдяй, моето момче умрялото. Я вашето янчо къдяй. Къдя го той? Я го кай. И той иди. И той закриен зад стълбата, не мога да го видя. Пък имам 2 момченца, други умряли. И тия деца мои са дойдени при нега. И той се наведих ми вика, я мама къдяй. И тия деца мои. Аното като ма видя, че като се спусна покрай мене, пак другото се изпра и му пана тукачка за ракити. Чуш на ония свет. Чуш на ония свят. Чуш на ония свят. Чуш на ония свят. Чуш на ония свят. Цял свет се буджа. Рано пиле, рано пе. Късно пиле, гъза си дарай! Тук брег, оттам брег, по средата бел снег. Дълъг горан, през средата прекован. Да се издигне, Бога ще стигне. Що е то? Пътят. Син, вир, дъно няма! Небото. Пълна паница с жълто масло. Слънцето. Нависоко, надалеко, пухкава каделя, па не може да се преде от нея. Облака. Жено, я найдох петъл. Още 3 ке найда. Ке стане цел конь, пак и му се кача и кида на хаджила. А кога ти се вратиш, я ке му се кача и кида у мамини на гостя. Ах ти лакомил, ке си дойде конь уморен и ти отеднъж ке му се качиш и ти умре завалията. Още коне не яхнал, но взе замаха. Още рибата в морето, той туря ти ганя. Още Петко не роден, шапка в ушия. Още не заспал. Златна пченица, уморава паница, уморава паница. Паницата не купена над земята, залупена над земята, залупена над земята, залупена над земята. Огреяла месечина, греето се смее, още малко да погрее, още малко да погрее. Тефтено, бурмазате, ладе, момела. Ладуньо, добра девой. Ой, ора, лук ми граби овцу. Дега лук да бе, тегъл бе на вреци. Да видиме, чие оро, най-убаво, най-шарено, най-редено. Бе дървата, бре! Леле, бале, страшно. Я аз видех до 50 бечка и беках. Посмали, манго, посмали. Ако нямаше до 50, той имаше до 20 я. Посмали, манго, посмали. Имаше до 5 я. Посмали, манго, посмали. Една беше ма голема като къща. Посмали, манго, посмали. Не знам, що беше
Слыша, ма шумка шумна, дупка вредна, яс. Ела Jano, ela dušo da povečera. Ela Jano, ela dušo da povečerame. Da povečerame. Da povečerame. Večerajte, mene ne čekajte. Večerajte, mene ne čekajte. Mene mi je zajde najedeno. Mene mi je zajde najedeno. Помози Бог! Да, Бог добро! Откъде идеш, дедо? Накъде си пошъл? Пайде, ходя под Бога. Си дойдем, подляга се, ди да повечераме. Вечерайте, вечерайте, мене ми е сърце наядено. Ни ти не ли пойде на оня свет? Как се връщаш сега? Пара кама, няма да си оня долу. Аз като мога да готова, като натварихте от багари и върнах. Тук стигнах Хусет и там кана. И ни голями стълби, изправили така в небото. По тях се качва Тора, натварени. Кой стълба, кой смухча, кой съдък поня. Трапът нагоре по тях стълби. Едните стълби са мъжките, другите са женските. Да видите чудна работа. Женските стълби с такова. Женските стълби с чуви. За чуви са фатат жените. Дивек, колко чуви са разгадили през живота, толкова чуви има на стълбата за ония свят. Гледам, на една стълба са чучнала една женска. Цялата в пирушина. На стълбата й само една чувия. Тя възнехи седи. Или не? Ама ти от така риеш, барбулка! Га питам, тя ми разправи цялата работа. Тя като била жува, само с мъжа си живяла, дори не познава, като мряла. Явява и са стирангел с голямия нож. И га пита, как е карала, с кога е живяла? Тя се му признала, че само с мъжа си живяла, други не познава. Тогава стирангел да взима и га бута ви на удая. Цялата в мед. И тя се наклепала убаво. После га взима и га бута в друга удая. Цялата в пирушина. И пирата полепнали по ръките, по ногите, по главата. Стирангел ги рекал на нова свят патка си била и на това патка ще бъдеш. Пак на мъжките стани няма чуви, еми харки. За харки се фатат мъжете. Демек, колко женски се оправя на този свят, толкова харки имаш на стълбата за оня. И аз така се запрях под моята стълба. А твоята стълба колко харки имаше? Слаба работа. 200-300. Аз не ударяках, че съм много тих, много скромен чак. Ма там имаше раде стълбите и му кичили с харки като сурвачки. И се качвам аз така, полек, защото много бях много натварен. И стигам така до третото или до петото или да не мога ви кажа, веки така се изправям пред едни голями порти. Райските порти. Отпреш седат 2 архангели с сабли в ръките. Един дядо с голям тифтер. Свит Петър! И ми вика: ти, къде е така? Вика: на това, на ония свет носим това млади земя да жените да носим на нейните. Това какво е? Къде това пък
мъртвица! Па аз бех вземал малко ракийка, за зор за ман. Ракийка, викам, за пукница. Зата са пи, вика! Да го опиташ, викам. И той, зече го опита. Ама му се услади. И повтори. Вика! Той е много сладко нещо, бе! Ам ти ли беше баш много за това? Ама като носиш тая ракийка, вялай! И ма пусна през портите! Фрая! Врай! Сега, това правиш, кот правиш, всичко ти се позволява. Само е в тая къщичка, не дай да вляваш там, само Господ мой да влява. Че ко прави там Господ? Погледам в таваня. На таваня едно голямо огледало. И той в него гледа. Ко прави торта долу? И го пише това в тефтеря. Ама един съвсем от вашите села това му беше рякано да не влява и да не погледа. Ама той се затъжил за жената си. Влява, погледа. Ко да види? Кумшота е дигнал ногите. Че като се разгищисал, праснал го показа. Щупил огледалото! Сега! Сега там деца видиха вашите села, има една дупка щупено, нищо не се види. Господ не въз знае веке какво правите там. На рипири в трилата и на Странджа и в гората. А какво правим, мъчим за как грешни дяли, какво правим? Мъчите се вика Степетър, ама ракиката ви оба. Сиромаш човек, жив дявол. Извика той един жив дявол. Че какво прави този дявол там? Дявол ли? Угелпих се. Жив ангел повика! Жив ангел повика и му нареди да ме изпроводи до дет найда тая вашите умряли хора. Въряхме стега, докато трябва ме било много страшно място. Дет няма видело, а само тама така изкръп и видях вряла огнена ряка и много мъжи и жени потопени в нея. И видях друго страшно място, дълбок въртоп и в него много души една враз друга. Те всички окаха и пъшаха и вика, Господи помилуй, но никъде милост не намира. И видях друг на това място, ръките му протегнати и отцапани с кръв, а от устата му изляха църви, а също така от носа му. Той викаше, Господи помилуй, защото да казвам повече от всички, но долу е друг ангел на мъчението с много да горещен бръснич и реше устата на чака, а също така и езика му. Като видях това, ревнах, пък ангела ми вика, що риеш? Ти по-милостив ли си от Бога? Ангели! Будат! Боси на сняга! Катан! Казан! Горна! Огън! О, тежко на човешкия род! О, тежко на гражданите, що сте родили! Пък ангела вика, що риеш? То ще си идал голямите мъки, вари сменя. Да ви 7 пъти по-голями от тя. Има се от западните мъки на рая. Има тури от един кланец ми рече, стой по-насърна, защото не може изтърпя смъртта. По-страшна от всички мъки видях там къда. Мъжи и жени, стоти скърцане на зъби и всички грешници, като ме видяха, ревнаха. А един от тях ми рече, като се върнеш на другия свят, да кажеш на жената ми и на децата, който видиш и чуеш, да се молят, барете да не влязат в тая мъка. Знайте от мене, че това в рая няма нищо. Само вечен мраз и скърцане с зъби. И чух плач. Дятенци риве. Ногичките му съде кръв. И дет стъпи, кървави дирки остая. Дятенци риве да ряда. Защо мамо проводи? Защо босичък проводи? Беда Господ накара, белеса тръни да тъпча. Църквата да му изградя, църквата райска Божия, съвсия Господ заправи се от човешки кокали. Тимерите се разкърца, дуарите ръки протяга, от покрия сълзи капел, обоях се, паднах на листо си, викам, Господи, Господи, тя, и видях небото да се огъва, както дърво от вятъра, и нещо мазе, има понеси, както вятъра носи листо, има пустай пред престола Господин, и чух силен глас. Коя е болест?
най-страшна, най-черна нужда, чумата черна, огнена, на измена я проводя, керестена ми събере, църквата да си изградя, камбата да си закача. И видях Божия олтар, и престола, и завесата, и видях Господа в лицето. Лицето му беше славно и преславно, чудно и преужасно, страшно и престрашно, като желязо разжижено. И Господ ми рече със своята уста: пристъпи и съвлечи земните си дреи. И аз се съмлякох пред Господа и бях голям срам и чух гласа Господен: поради що се срамиш? Не ли гол си роден и гол умираш? Иди си пръпче долу и кажи на живите още, че дреите не са от мене. Да мара дрейте! Адам е огорил я в рая. И вече ако мъж от жена и жена от мъж се отдаляват, защото съм рекал: плодеца и съмножете! И който не вярва и не слуша моите заповеди, не ли как чумата, подига със себе си, давай ги на кислора, да не ги тират за герете! Отде се е взела чумата. Чумата се родила на Танасов ден. Затова я водят чумените светци. Свети Антон и Свети Танас. От Танасов ден до Аралампи, втория чумен ден, чумата ходи по земята и мори хората. Ами сега, на земи, като умрем, кой ще стане с нас? Къде ще идем? Тялото умира, ма духа не умира. Душата, ти ще умреш. Тялото ти жи, детето е. Душите ще получат нови тела. Тая душа ще получи ново тяло, както каквото сееш. Чесън ли било, лук ли, фасули, то как? Като израсте и онова ветото остане в земята и изгни, па новото паси даде него плод, па него си ражда. Лука си ражда глава, става чесъня и фасулята изстанва, гние и пак израсте плод и пак създаде него си. И тъй човек, и Бог тъй. Заспала е Божа майка край син Дунав на сув пясък. Кът заспала сън видяла през мъглата едно дърво. Едно дърво, сам си Господ, клоните му всички светци, върха му ясен месец. От тая паза са Синайските възвишения. И на них Господ даде на Мойсей камените скрижали с 10 Божи заповеди. Изподи тия поли са Самсоновите стълбове, а между них е Гециманската градина. Още по-натама Цървено море, като са мине Цървено море, веке иде Ханаан. А сега глей меняте, това е на Мойсей жезъла, а зади него са Иерусалимските камбани. По Божия заповед, че се уловим за Синайските възвишения. Ти че дигнеш Самсоновите стълбове и аз че нагазим
през Гециманската градина и че карам докъде не стигнем Цървено море и го не прекосим. Тогава, че разклатим ерусалимските камбани, да възявим, че на Мойсей народа е стигнал веке. Гущер не! Дупка излази! Змия не! Дупка има! Комин не! Дупка прави! Свръгъл не! Руно влач! Овца не! Кланя пусе! Черва не! Яйца има! Квачка не! Дуе се дуе! Клайда не! Сам има! Пушка не! Туло има! Топ не! Прав стои! Чирак не! Мирно стои! Войник не! Сватба прави! Кум не! Кой го познае? Ало да му е! Гледай облако мое чудо, да не гледам я твое! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Господи помилуй, Господи помилуй, Имаше по наше време едно цвете, то му се думаше срамниче. Цялото беличко, пък в средата цървенко. Баба ни думаше, че ще дойде ден, цървенкото ще се свърши. Това значи, че в света срама от хората веки бил си отишъл. Свършил са. Това? Като се свършва света на свършък свят, срама чезне. Нали видиш веки? На това цвете, на това срамниче, цървенко в средата повече няма. Срама се свършил. А като се свърши срама, иде веки ред и на света да се свършва. Има ли срам, то има и свят. Няма ли го срама, смята и света си отишъл. И гонато се види веки, че иде края на света. Къде да знам, къде ще дойде. Щяло да дойдат сушеви години, бабата й думаше. Твоето пришествие ли иде, Господи? Какво ще стане сега с нас? С небото и земята, месеца и звяздите? Той от кого е? От Бог. Бог? Кой Бог? Дедо Бога? Исус Христос, дали Бог. Ама не е Исус Христос. Исус Христос не е Бог. Папа, я знам он Бог. Не е Бог. Исус Христос е друг. Исус Христос не е Бог. Исус Христос без бащу, мати му забременела без бащу. От Босиляк съм чула така.
Каша е забременела без да е мала с некого. Она е мала с некого, ама е кутала. И мала, ма кад никой не зна кво е. Като не знамо. Нали ви казах,